Честита нова година, зрители на Топ преса и на моето позабравено, поизостанало малко предаване Свободни думи, защото доста време нямаше. Оправданието може да бъде само едно, вие много добре ме познавате. Оправданието е липса на вдъхновение. Лека зимна депресия, но 2023 година реших отново да започна, скъпи зрители на Топ преса, с моето предаване. С вашето любимо предаване, бих казал, Свободни думи, защото не една тема с вас заедно обсъдихме, не един и два проблема решихме. И ето аз отново реших да го започна. Нова година, нов късмет, да сме живи и здрави за много години и благодаря ви, че сте с Топ преса, единствената работеща медия в Югозападна България, излишно да казвам, най-четената и най-гледната. Свободни думи започна преди 3 години, уважаеми зрители, след един проект Неудобните, знаете много добре, водил го с една колежка, след което започнах сам да си го правя това предаване и стигнах до момент, в който изпаднах в едно творческо вдъхновение, не беше моето време и затова реших да го спра. Но сега 2023 година продължава да се случват все повече и повече безумия и теми, които ежедневно гложат моето журналистическо свободно съзнание и отново реших да застана пред вас и да започнем да си говорим напълно, свободно и по теми, по които честно ви казвам, изпитвам изключително безпокойство. Но като начало, уважаеми зрители, за да запаля вашият интерес, за да запаля да ви запаля по темата, която искам да ви ангажирам, искам да ви провокирам да я коментирате отдолу под това видео. Искам да започна предаването с едно видео. Видеото с автор Ален Симеонов. Ален Симеонов, знаете, последната година-две, по-скоро придобия най-голяма популярност. Това е така нареченият ловец на педофили. Човекът, който не излови не един и двама педофила в тази порочна страна. Но темата, която той записа и публикува, остана без абсолютно никаква гласност, а според мен тя е потресаваща. Но нека да започнем с това видео и после ще коментирам това, което смятам аз за правилно. Здравейте, скъпи любители на четивия натиск. При 2-3 седмици в нашата любима Америка, която ни служи като огледал за всяко едно безумие, се случи един скандал, свързан с Balenciaga, модната марка с дрехи и аксесуари, създадена при повече от 100 години. В България поради някаква причина никой не отбележи това, което стана. Това за мен е показателно как световната педофилия и педлобито, което вече съществува и в България, прикрива много от нещата, които се случват зад кулисно. Въпреки дългогодишната си история и изградената репутация на световно ниво, навсякъде тинейджерите и газарите носят тази марка с дрехи, това не пречи тя да се превърне в проводник на педофилия. Ето, например, две снимки от една скорошна фотосесия на Balenciaga. Както виждате, тези две деца държат садомазо мечета. Мечета в BDSM екипировка, а пред едното дете има маса с алкохол. Което и няма нужда от коментар. Сексуализацията на деца вече отдавна е фактор, макар и да е бил най-големият порок във всяко едно общество. И аз честно казвам съм изключително изненадан, че това става чак сега, след като вече случаите на Епштайн, на Холивуд, когато имаше вълна от изнасилвания и сексуализации и сводници и така нататък, и продължава да има на като цяло американския педоелит, на включително Джо Байден, Пицагейт и така нататък, вече тези случаи са достатъчно разпознаваеми. Ето една интересна подробност от фотосесията на Balenciaga. Това е снимка, на която има чанта на пръв поглед, но когато малко се доближи картината, отдолу се вижда документ. И когато този документ се обърне, се виждат много интересни ключови думи като полуфакт, детска порнография и други. Това е документ, свързан с едно дело на Върховния съд в САЩ, който най-общо казано отменя закона срещу детската порнография или поне прави такъв опит. Делото се казва Ashcroft vs. Free Speech Coalition, Ashcroft срещу коалицията за свободата на словото.
ще оставя препратка в описанието към това дело, за да може да видите за какво стана въпрос, за който му е интересно. Фотографът, който направи тази фотосесия, Габриеле Галимберти, след като получи вълна от заплахи, което е съвсем логично, направи публично изявление в Instagram профила си, което обяснява, че не той е избрал това, което ще бъде заснето. Това е цял избор на Баленсиага. И отделно тази снимка на документа и чантата не е направена от него. Тоест има и хора, и други хора, които са замесени в това. Една от звездите, основно промотиращи Баленсиага, е познатата вече на световно ниво Ким Кардашиан, която е модел на много представители на моето поколение, за съжаление. Тя е и бившата жена на рапъра Kanye West, който наскоро стана известен с антисемитските си изказвания, заради които изгуби един куп състояние и много от спонсорите си, в това число и Баленсиага. Ким Кардашиан бързо порица изказванията на съпруга си, но сметка на това и отне около 5-6 дена след като тази фотосесия стана известна, тя публикува няколко твита от типа на: надявам се, че Баленсиага съжаляват за направеното и осъзнават грешката си. Това е като един педофил да изнасили едно дете и да каже: аз съжалявам, моля простете ми, и ние да го простим. Това е лицемерие, разбира се. Защо е отнело толкова време на тази майка, която служи за модел на толкова много хора, да порицае това отвратително деяние? Всички се усещаме защо. Най-общо тя казва, че е искала да разбере за себе си какво се случва с любимата и марка дрехи. Ким Кардашиан ще продължи да носи дрехите на Баленсиага, защото тя е водена не от съвестта, от сребролюбие, желание за слава, за известност и така нататък. А от кумова срама Баленсиага, между другото, изтриха всичките си публикации в Instagram, което е още по-интересното. С изключение на един пост, който след това направиха, свързан с тяхното извинение. Стилистката Лота Волкова или Волкова, която от години се занимава с това да разкрепостява, сатанизира, демонизира, развращава и така нататък подобни фотосесии, също работи с Баленсиага. Ето, например, една нейна снимка, дизайнерска стилистка снимка от нейния Instagram профил. Малолетно момиче, отвлечено момиче, което е залепено с тиксо за стол, устата е запушена, ръцете са и зад гърба. Когато един нормален човек види такова нещо, му иде да повърне. Ето и друга снимка от Instagram профила, която изобразява дете, което държи череп, т.е. детето е вдигнало черепа и го насочва ето този начин към слънцето, а отстрани има символи, което е може би някаква любителска форма на сатанински ритуал. В интернет могат да бъдат намерени още много такива фотосесии, които са от Instagram профила и който вече не е публичен, разбира се, които отново изобразяват сатанизъм, разврат. Ето още една снимка от фотосесията на Баленсиага, на която могат да бъдат забелязани много интересни неща. Отново снимка, свързана с дете. Първото, зад детето на стената има една снимка, изобразяваща дявол. Второ, обувките на детето са направени по начин, по който изглеждат все едно това е лицето на дявола. Трето, сред предметите, които се намират около детето върху колима, върху който той е стъпил, има едно тиксо, на което пише Баленсиага. Тоест, Баленсиага се пише след бъто с едно А, в случая е добавено още едно А, което по такъв начин е направено, че е най-вечето да се вижда в кадър, Баала. За хората, които не знаят, това е богът на плодородието, а също е един от седемте демони на Ада. И четвърто, до стената има едно мече, което отново е в BDSM екипировка. Според справката, която направих в Google преводача, на латински Баленсиага с добавено това, когато се раздели на Баленсиага или Енсиага, ще го публикувам, се превежда като Баал е царят. На английски Baal is the king. Ами, няма нищо странно, че подобно нещо се случва в страна, чиято култура изповядва такива ценности. Както виждаме,
благодарение на Холивуд в световен мащаб и като цяло на развлекателната индустрия от там, се ве една пропаганда, която лъха на гнило от всякъде. По телевизиите, по Netflix, по интернет. За съжаление, в Америка много малко се говори за този проблем, защото там има културата на цензурата, която все още не е толкова добре позната тук в нашата страна България, но малко по малко, благодарение на неолибералната прослойка, това започва да влиза. И различните мнения, така наречения плурализъм, лека по лека изчезва, ако изобщо и можем да кажем, че някога съществувал. Осъзнавате ли, уважаеми зрители, в какво състояние изпада съвременното ни свободно, в кавички, демократично общество? Заразено от тази изкривена демокрация, внесена последните две години от така нареченото неолиберално общество. Хора с изключително извратено мислене и с изключително извратена същност превземат все повече и повече съзнанието на нашето общество. Осъзнавате ли, че тази модерна цензура, която взема ежечасно българският медиен пазар, внесена на крилете на неолиберални партии, като Да, България, като тези производни продължаващи промените, докъде докарват съвременното българско младо общество? Осъзнавате ли това, което показва Ален Симеонов, една от най-големите световно известни марки в света, т.е. световно известни, логично е, да прокламира откровена педофилия, очеизваждаща реклама на педофилия и то стигаща до България. Осъзнавате ли, че децата ни вече станаха рекламни агенти, т.е. рекламни посланници на тоталното извращение? Педофилията вече не е това, за което ние свикнахме да говорим, изолираните случаи. Педофилията се превръща в мода, уважаеми зрители. И ако ние, свободните журналисти, тези, които все още сме с трезво, нормално, адекватно съзнание, не реагираме, определено знаете, че не ми от най-приятните занимания да заставам пред камера и да говоря и да живея с някакво самочувствие, че едва ли не съм най-добрият оратор. Но човек трябва да прави това, което му е по силите, да използват платформите и да най-важно да използва работата си. Чувствам го наистина като дълг да ви ангажирам вниманието за това, което се случва в България. Откровени педофили, откровени извратеняци, откровена пасмина навлиза сериозно и ангажира съзнанието на нашите деца. Редно ли е това да го допускаме? Всичко това е маскирано зад някакви страхотни кампании, които са в интерес на обществото, които са в запазване на някакви права, на някакви свободи, но по какъв начин ни се внушават тези права и свободи? Уважаеми зрители, огледайте се, вижте в социалните мрежи какво се случва. Подправа съм една серия на нашия оператор и монтажист, ще ви ги представи накрая, но една серия видеа, която залива социалните мрежи света и главно в нашата страна. И най-важното, което е, това се превръща в нещо нормално. Напълно нормално е вече, уважаеми зрители, дядо на 60 години и момче на 16 години да рекламират връзката си в TikTok. Това нещо ще го видите сега, моят оператор ще го пуснеш, вие ще го видите. Кажете ми, това нормално ли е? Очаквали ли сте вие трезво мислещите зрители? Знам, че аудиторията на ТОП-преса наистина в огромната си част са трезво нормални хора. Вярвали ли си, че ще доживеете точно този момент, в който вие и вашите деца ще скролвате в социална мрежа свободни видеа или свободни постове, ще виждате как дядо с 16 годишен рекламират любовта си? Как деца на 6 години реклама лица на Садо Мазо, кукли и дрехи? Това виждали ли сте го някъде? Вярвали ли сте? Аз, ако не го бях видял, до този ден смятах, че това са просто крайно десни пропаганди или крайно десни твърдения на определен вид такъв вид политици. Но ние виждаме с очите си как откровено децата ни се превръщат в сексуални обекти и партии и политици вече и в България се опитват да ни убеждават, че това е нещо напълно нормално. Содомията започва да става религия в нашата страна. Отрича се националния дял, отричаше се семейните ценности, се отрича тотално.
И в един момент деца започват да рекламират садома за кукли, видяхте го с очите си. В един момент дядовци с 16 годишни младежи показват колко силна може да бъде любовта. И това трябва да бъде нещо нормално. Член, активист на Да, България излиза в социалната мрежа и започна да заявява най-отговорно, че имаш право да евтанизираш детето ти, ако смятате, че той изрочи. И трябва да стоим и да гледаме. И аз стоя в някаква апатия, критикувам себе, стоя в една апатия, стоя в една депресия, ставам неволен свидетел и ако не реагирам, чувствайки моят обществен дълг, знаете, никой не ми плаща хонорар в това предаване и така нататък, аз го правя с чисто сърце, в един красив момент аз се чувствам съучастник заради моята пасивност. Смятам да реагирам и именно да превърна това предаване в една платформа, в една, така да го кажем, в една точка, в която трябва да се вадят тези гнусни неща, които се случват, защото излишно да употребявам клишето, но клишета, затова са клишета, знаете, много пъти съм го казал, защото те са самата истина, че в момента се смазва бъдещето на България. Убива се националния идеал на децата ни, убива се семейната ценност, убива се нормалното им съзнание. Ако ние не реагираме и продължаваме да даваме платформа, да даваме път на подобни политически индивиди, които прокламират точно такъв модел, смея да кажа, това са така наречените Прокопиеви Франкенщайн, политически франкенщайни, които получават пари за това. Аз ги разбирам напълно нормално. И Христо Иванов, и Ивайло Мирчев, хората, които управляват тези процеси заедно с Продължаване на промяната, които лансират тези неолиберални свободи, които работят за тях, те го правят за пари. Това е техното бизнес. Но ще оставим ли те да се развиват техния бизнес на гърба на нашите деца? Това е моят избор. Моят избор да се боря срещу този неолиберализъм, който навлиза и започва да унищожава българското, националното ни, човешкото ни самосъзнание чрез нашите деца. Не смятам, че това е напълно нормално и заявявам в това предаване напълно директно, че аз ще се боря срещу този бич Божий, който навлиза в съзнанието на нашите деца, повтарям го, потретвам го за пореден път. И това е моят избор. Защо три пъти употребих думата това е моят избор? Защото една от също водещите причини е да направя това предаване е едно видео, което ми попадна в TikTok, как една, понеже съм с надногнено тегло, си позволя да кажа, една доста тлъста дама иска да покаже колко е свободна и как с агресия убеждава друг човек, че е направила своя избор и има право на избор. Нека да видим това видео. My choice! My choice! My choice! My choice! My choice! Ето ви агресията, уважаеми зрители, за която говорих. Видяхте? Видяхте това тлъсто същество? Как налага своята свобода? А преценете вие сами този човек до нея, на това видео, има ли право пък на своето мнение и своята свобода? По такъв начин. Същата тази агресия ние виждаме постоянно. Аз съм сигурен, че след като това видео види бял свят, срещу мен също ще има подобна агресия. И съм готов за нея, разбира се, ако трябва ще направя втора част на това предаване. Но сами виждате на какъв откровен психологически геноцид разчитат тези същества, които искат да ни внушат и да внушат на нашите деца, че да правиш секс на 8 години е нещо нормално. Ако вие смятате така и подкрепяте моята битка срещу тази неолиберална пасмина, споделете това видео на стената си. Един лайк в подкрепа ще ми бъде наистина на голяма оценка, ще го приема за голяма оценка и обещавам ви, че от тук нататък Свободни думи се завръща да защитава подобен вид каузи. Това беше всичко от мен. Благодаря ви, че бяхте със свободните ми думи.